Не вярвайте, че диамантите са сложни. Научете 4-те параметъра и ще ги разбирате. Ето бърз анализ. Най-важната характеристика на един диамант е неговата пропорция. Със съвсем малка огледална повърхност диамантът се полира до точната пропорция. По същество, колкото по-добре са шлифовани, толкова повече блестят. Един блестящ диамант привлича погледа ни първо, а след това идва цветът му, защото цветният клас на диаманта се определя от неговия оттенък. Повечето диаманти имат миниатюрни несъвършенства, известни като включвания, които влияят на оценката на чистотата на диаманта. Безупречните диаманти са рядкост, а повечето включвания не се виждат с просто око. Накрая, каратът мери теглото на диаманта, а не размера му. Добре шлифован диамант от един карат изглежда по-голям от лошо шлифован такъв, тъй като по-голямо не значи по-добро. Искате да научите повече? Свържете се с нас.